Идвам! Само ако знае какви продукти за училище съм си взела. Влезе, вътре да ти покажа какво си взех. Уникални са продуктите просто. Сядай, да ти покажа. Ако знаеш какви яки продукти си купих за училище, само на марката Штатлер са закупени от книжарница Бланто в град Нови пазар. Може да отидеш, че ти да си вземеш такива продукти. Но искам да ги видя, защото аз не виждам сега стърся. Да, започваме. Това е тетрадка, която е в неонов цвят. Магазинерката беше толкова любезна да ми даде 3 скреч карти, които да изтрием и да разберем дали печелим награди от тяхната кампания, която започва на 25 август и свършва на 31 октомври. Значи, сега като ги изтрием тези карти, може да ще разберем дали печелим сега, така? Да, и може да чилим на място в книжарницата да разберем какви са наградите и ако спечелим нещо, може да ни ги дадат. Антони, това е супер яко, искам я да си купя такава, много е хубаво. Следващото, което си купих, има и още цветове от неоновите тетрадки. Да, бе! Може да избереш между оранжева, зелена, розова и синя, която на мен най-много ми харесва. И плюс това всички тетрадки, на които си имат послание. Това са цитати! Те могат да бъдат тъмблър в училище. Следващото нещо, което си взех, знаеш, че аз много обичам да рисувам с графитни моливи. Неонови графитни моливи с комплект острилка и гумичка. Винаги си губя точно острилката и гумичката. Супер! И това мога да си го държа така и в раницата, просто като ми трябва да си го вадя, да си рисувам или да си трия нещо. И плюс това, Штатлер да направи 72 цвята фломастри, които са в специална опаковка, за да не ги губиш. От едната страна е дългописец 3 мм, а от другата страна е тънкописец. Да, това е якото на тези фломастри. 0,5 мм. Значи, знаеш, че за направата на моливи се изразходва много голямо количество дървесина и Штатлер са измислили иновативна програма. Тяхните моливи са с пластмаса, която прилича на дървесина и е направена от много тънки парченца. И ако искаш случайно да научиш повече, магазинерката ми даде и каталогче, в което можеш да разбереш как се правят моливите. Моливите имат абсолютно всякакви цветове, дори да са 12. Моливите са направени много добре и са рециклируеми. Следващото, както знаеш, аз много обичам в час да рисувам с някакви цветни химикали и това са на Штатлер цветни химикали. Има всякакви цветове и просто нямаш ограничения. Това е много яко! Както знаеш, в часовете по математика вече не дават да пишем с малки тетрадки, колкото и да са яки не дават, но има и голям формат тетрадки с абсолютно същите послания и в същите цветове. Знаеш, че вече много не използваме пастели в училище, но винаги ще ни потребват. Тези пастели просто ми харесаха, като ги видях и нямаше как да не ги купя. Има крема. Следващия продукт знам, че много да ти хареса, защото всъщност на мен лично ми хареса още като влязах и го видях. Това е 2 в 1 молив с специална приставка, с която можеш да ти робиш в телефона. Да бе! Този молив, дори да е графитен, е направен от същия материал, от който са направени цветните моливи. И много ми харесва това как изглежда вътре. Взех си фломастри, които са 36 цвята, но са водни, което ще рече, че примерно драскаш на листа с фломастри, ако добавиш вода, става като водна боичка и може да... Според теб сега са в някаква обикновена опаковка, но да рисуваш с четката и с същата белина, както в другите фломастри. Толкова интересно. Следното нещо, което се взех, са двувърхи фломастри, които се перат и се мият. Примерно сега че раскам бузата, тя ще се изпере, фломастър ще се изпере. Зависимо при какви температури перането. Много ми харесва. Хората, които обичат по-разнообразни тетрадки с някакви картинки, също аз се взех, защото ми трябва много тетрадки. Антони, обожавам кетчета и тетрадки с кетчета, да се враскам. Има много, така че в книжарница Бланто можеш да си купиш много. Искам да отивам в книжарницата веднага да си избирам. Чакай, не забравяй. Трябва да се изтрием и скреч картата, за да разберем какво печелим. Давай, нямам търпение. Тогава да отиваме. Хайде. Както разбрахте, от Штатлер са се постарали да ви приготвят училищни принадлежности. Това са само част от продуктите, които можете да си закупите. Има много нови неща и са супер интересни. Всички тези прекрасни училищни принадлежности са само за област Шумен и по-точно за град Нови пазар, за всеки, който има възможност да дойде да си ги купи тук. Тук ще се появят всички адреси на книжарници Бланто в град Нови пазар. Също така отдолу в описанието ще бъде официалната фейсбук страница на книжарници Бланто и там може да видите други предложения като раници и тем подобни. Всеки, който закупи продукти от периода 25 август до 31 октомври на стойност 5 лева, получава една точка Штатлер, която се залепва на неговата Штатлер фен карта. След като съберете 6 точки, отивате в дадения обект и оставяте тази карта и тя се пуска в една урна. Теглянето е на 31 октомври и може да спечелите много интересни и големи награди, така че може да се включите да участвате. След като купите даден продукт и получите вашата фен карта, отделно с това идва една скреч карта, която можете да си изтриете и на момента да
да разберете дали получавате награда или не. Заедно с това вие печелите или от турната, или от скреч картата. На 5 септември в град Нови пазар първо ще бъдем от 2 до 3 на книжарница Бланто на улица Васил Левски 9 и от 3 до 4 ще бъдем на улица Цар Освободител 35. Там ще ви чакаме и заедно с всяка ваша покупка ще ви подаряваме по една картичка с наш автограф. Не забравяйте да харесате Facebook страницата на книжарници Бланто, тя ще бъде долу в описанието като първи линк. Ще се снимаме, ще се запознаем, така че който иска може да дойде. Там ще ви чакаме на дадените обекти долу в описанието, ако не сте разбрали нещо. Ще има допълнителна информация за това къде и кога ще бъдем, така че не забравяйте да видите долу в описанието всичко, какво сме написали. И така, това беше вече. Хайде малко по-чил. Да се тръгваме. Снимаш ли? What the човек! Смей, сега се Ансора ще тръгне. Давай. Антоне! Трудно да си имате тапки и те паднаха. Ти ще получиш инфаркт. Специални благодарности на книжарници Бланто, град Нови пазар.